втори опит да заснема това кратко видео. И да, знам, че видеото е пълен майтап в колата, без микрофон. Майтап. Аз съм си такъв майтапчия. Предполагам, че до месец ще съм готов с нещата, които прави, ще ги покажа на широката публика. Или не толкова широка моя аудитория. А след тая в края на деня не давам 5 пари. Няколко важни неща казвам, защото виждам, че има няколко момчета, които са такива тежки съпортъри на канала. Мислете правилно откъде купувате продукти. Наистина това го апелирам към всички абонати и по принцип виждах го и предишния цикъл. Просто има някакви тигри, които искат да се възползват. Сега това нещо не го казвам, за да почнете да си купувате неща от мен, защото аз не продавам. И преди не съм продавал. Имало моменти, в които съм продавал, но нали, разбрахте за какво става въпрос. Не купувайте китайски, японски, френски, немски, бокуци. Покемон в момента е много напомпан като продукти. И ми прави впечатление, че хора зареждат някакви бокуци, някакви блистери, някакви други такива тъпоти и ги продават. Няма лошо, нали, ако искате да ги отваряте, но ми прави впечатление, че хората ги пазят и после трябва аз да ги изкупувам, а аз не искам да ги изкупувам и има разсърдени хора. Примерно, много често виждам, нали, понеже изкупувам колекции и виждам нещо от сорта, нали, я ми виж уникалната колекция, колко пари даваш? Брат, 5 пари не давам за тази колекция, защото всички карти са немски, френски, китайски, японски и ти не си мислил като си ги купувал или си бил подведен от някой и така нататък. Друго важно нещо, това видео трябваше да е малко късно, ама ще го разтеглиме малко. Когато ми пишете за някакви стари мои постове, какво продавам и какво купувам. В момента нищо не продавам. Просто нищо не продавам. И това е. Другото, което е, като започнем с цените да спориме, ако не ви харесва моята цена за нещо, просто не си купувайте от мен. И това е. Аз не съм търговец и така. И третото и последното нещо, понеже гледам, че не знам дали си спомняте, един от последните ми клипове, преди да изчезна за една година и малко, беше как един продукт прела чашата, може да го видите. И там обяснях колко гаден е продукта. Yu-Gi-Oh наистина преляха чашата, тъпи продукти, никой не дава 5 пари за тях, но все още има добри сделки в старите винтидж карти, оценените карти. И имам чувство, че само аз ги купувам. Може би не съм само аз, но в момента там има много добри възможности. Може да проверите, да видите. Това е кратко. Предполагам, че другия месец ще съм готов. До тогава може би ще качвам някакви такива тъпи клипове. Който иска да ги гледа, който не иска да не ги гледа. И това е. В края на деня нищо няма значение. И така. И последно. Сега е много лесно да си, как да кажа, да си в бизнеса с картите и да си завинаги. Тоест, до края на живота ми съм с картите, нали, ще инвестирам, ще правя. Много е лесно, когато нещата подскачат. Когато аз купувах карти миналата година, по-миналата година, когато дал 20 000 за оценени Yu-Gi-Oh карти и когато тръгнах да продавам нещо и хората ми се смееха, мога да ви покажа чатове и в България, и в чужбина, и като ми пишеха, че никой не иска да ги купи тия бокуци, тогава не е много лесно да, нали, да си завинаги, да си, нали. Така че мислете, размишлявайте и това е. Този клип стана някаква манджа, нали, даже аз се обърках къде отидох, какво направих, но това е готиното на YouTube, защото никой не ги гледа тия клипове и мога да си говоря каквото си искам. Чао!